Тази вечер в двореца на Мис България е време за промяна във външния вид. Трябва да се подстрижи задължително. Сега смениш цвета. Ако си мъж, ще станеш една прекрасна жена. Промяна в обстановката. Промяна във връждуващите лагери. Някой им беше казал, че ще плача за човек, който познавам от 2 или 3 седмици. От кога го чака? Всички парцали ще идат на финал. Не пропускайте Мис България след малко, само по TV7. Добър вечер, уважаеми зрители! Това е Мис България 2013. Аз съм този, когото търсите и виждате. И изключително се радвам, че днес вместо футболисти ни подгряваше самият Сулейман Великолепни. Не го казвам случайно, просто събитията в двореца все повече заприличват на сериал. Имам лагери, има задкулисни игри, манипулации, имаме връжди, сблъсъци, интриги. Ако си мислите обаче, че короната е в основата на конфликтите, грешите. Както е казал поетът, раната прави борбата. Основното занимание на миските е да се доберат до повече храна. И ако някой успее да си похапнат, другите ги мразят, защото им се струва, че са им взели залъка от устата. Така да се каже, миските дават силна заявка, че ще се борят със световния глад. Веднага ще подкрепя думите си и с факти. Вижте как започна типичния ден в двореца. Ден 22. 8 часа сутринта. Изнаръчника на една бъдеща Мис България. Правило номер 1. Колкото и да ти е трудно, събуди се преди всички останали. Къде си, ме парцал? Правило номер 2. По най-бързия начин си изми и наточи зъбите. Една миска никога не бива да яде с неизмити зъби. Правило номер 3. Никога не забравяй. Това е състезание. Стигни и пръв до хладилника. Правило номер 4. Направи си обилна закуска и се натъпчи с всичко, което не би трябвало да си позволяваш да ядеш. Закуска луканг. Да, бе. Тежка храна. Много е тежко. Правило номер 5. След като си се нахранил обилно с мазнини, белтъчини и въглехидрати, е задължително да нахраниш и останалите претенденти. Искам да ви кажа, че вчера за тази тенджера точно Ваня си позволи да направи забележка, при положение, че тя не ме видя, обаче пред тях как говориш, аз направо останах с отворена уста и много се изнервих. Аз се видях вчера как ми гледа, докато вечеряхме. Няма такъв злобен поглед, хора. Банчето? Точно, 8 филипи си не стигнат, нали? Еми, за колко човек? Еми, аз, ти, Меги, Пенко. Естествено, къде? Ми, браво, Евала, да са живи и здрави, що ми им се яде да си пълнат търбусите. Те вчера си хапнаха някой от тях. Скъпи, ще ги
Не, ми се тая, аз от сутринта видях какво случва, така че не искам да коментирам. Аз като бях направила двете ви с сладкиш, се изяде за секунди и ядеха като разпрани. Кой колко иска да яде, това е явно тук принципа на надяждането, като искат да се тъпчат. Ме ми писна си криенето на храна. Има цяло мляко вчера сутринта, след 15 минути, където аз бях до хладилника, млякото изчезва. Тук полтъргайс ли има, какво случва, не знам. Аз си ход вече, че ме дразнат. Много ме дразнат. Да си ход. За всяка една претендентка за короната на Мис България 2013-та косата е от огромно значение. Всички момичета хвърлят неимоверни усилия, за да изглеждат добре. Това обаче далеч не е достатъчно и менторката Жени Калканджиева реши да вземе нещата в свои ръце. Тя е довела със себе си двама от най-добрите коафьори в страната. Станислав Гайтанджиев, преподавател в Академия Стефан, и Ирена Рачева, технически преподавател в Академията, както и Боби Сафунджиев, който от година и половина работи в Милано като коафьор и фризьор на моделите на Elite Models и Why Not, красящи кориците на най-продаваните списания за стил и мода в Италия. Те са тук, за да обсъдят косите на всяка една от претендентките и да й кажат какво трябва да промени. Заповядай! Здравейте! Здрасти, Ади! Здрасти! Здрасти! Тя е ужасна! Тя е ужасна! Здравей! Здравей! Молите се ни на стола, за да те виждам и лицето, и погледалото, и също време и косата. А за какво е ползваш тази коса? Миеш нея, метеш, какво правиш? Не, харесвам си я да ми е дълга. Не, много ти е дълга. Ще я скъсим. Изтощена, изключително изтощена. Изтощена, сипана, суха. Матова. Безцветна. Освен това, по този начин, виж, те ти скриви ръцете и все едно си нямаш рамена, нямаш... Ти си е така. Усещаме за мечко. А иначе, погледни, когато стане това нещо така. Тук ще се отвори ръката, ще се отвори работа, тук вече ти се отваря лицето, разбираш ли? Ти пишна по принцип, аз като гледам имаш доста вода тук. Да. И с това отгоре е мурлука, че му каза, колко кър, нали така? Да, изглеждаш някакъв безумен торс идва. В момента на аз какво виждам? Една зелена жаба. Зелена коса, зелени очи, зелени вежди, защото реално този цвят има оттенък зелен. И на снимката абсолютно нямаш никакви черти. А в крайна края, доколкото виждам, си симпатична девойка и трябва да подчертаваш някакви неща. Трябва да се пострижи задължително и това трябва да се качи поне до тук, като деградиране. Доста трябваше. Защото сега в момента е като камбанка. Ето тук е сплескана и е тук съм надувал около уши. Ние ще се опитам да я пусна дълго. Тя ще си остане дълго. По-дълго искате да пуснеш. Разберете, никъде не е модерно толкова дълги коси. Трябва да я пострижа. Дългата коса е носила Рапунцел. Значи, като си твоята коса, ли? Да. Ти ли много дълго? Аз мисля, че с малко, съвсем малко трябва да се подкъси. Да, аз мисля, че се отрежа. Спокойно, косата расте. Такава коса не функционира. Нали, ти си просто с дълга коса. Това просто е една селска, огромна коса, няма смисъл. Добре. Загрузявате, захлупвате. Добре. А ти си много слаба и без това, така че из такова коси ще ставаш съвсем като... Добре, режете. Много ти дълга коса. Прекалено дълга е. Много. Значи мисля, тя е и по-голяма. Значи при нея трябва да вкарам нещо младежко. Малко да подмладим. Тя има уста, тази уста според мен е по-добре стиско с дължина до тук е такава равна. Като цяло. Това не е нейното. Малко е Рина Шайк. Но... Да. Аз сега мнението. Да. Окей. Okay. Не искаш ли да те направим да изглеждаш малко по-младежки? Но за дължината на косата, по принцип, не знам колко мога смисъл да преживя в принцип. Така вече, нали не е твоя? Няма значение, аз съм дала пари за това нещо, не, така че са. Малко или много. Аз не знам, че, мен ми се ще... Донесени фактури, ние ще ги осърбим. Въпросът е да изглеждаш секси, но да изглеждаш свежа, да изглеждаш мацка. Да, да, тя е прекалено секси, за такъв какъв ти да е конкурсата. Да, тя си е, тя си по принцип прекалено. И точно това трябва да се покрие. Тя да, тя секс. Трябва да се умекоти. Също. Да, да. Ти виждава ли си секси ми свят? Не. Аз не се срещам за такава. Просто трябва да изглеждаш доста по-културно. Никога не е по-културно. По-културно. Културно и обрано. Да. Да, но too much.
Виж какво е скъпа. Това е мъртва, грозна коса. Да. Защо? Защо ти е? Истина, да. Защо ти е? Тя няма... Не тя върши нищо. Тя е суха, тя е метла. Просто представи си ето така косата. Плътна. Виж колко... Виж колко жива, колко... здрава. Тя ще ти изглежда... Ще има деградец дължи. И освен това, ти изглеждаш малко по-голяма. Дай, след това ще свалиш от години. Не знам защо така. На момента, само като се видиш, ще се случи това нещо. Добре. Ще свалиш 2-3 години от раз. От раз. Сега смениш цвета. Основно. Да го сменя? Да. С какъв? Малко по-светло. На мен не ме ходя светло. Не е русо. Тук не говорим за русо. Аз мисля, че някаква... Някаква по-шоколадова. По-шоколадова. Не знам, по-светло ми се струва, защото... Не... Ти имаш много строга черти. Изглеждаш лоша. Може би и си така в живота. Не съм. Но ако се сложат някакъв по-светъл цвят, ще държим доста по-миличка. А това функционира за мис. Да. Добре. Ще тази коса държа изключително изкуствено. Изключително изкуствено. Да, да, заеч. Направо ми стоиш като порно стар. Направо ми взе думите от устата. И не мога да го приема. Защо? Този лук може би ти върши работа, ама не функционира в никакъв случай за... И като цвета, и като да. Дължината, точно... Предлагам... Пък има и големи цици, те със себе вече я докарвам. Това да го махнем? Да, ясно. Изкуствено. Толкова. Мило, никой по целия свят не носи такива дълги коси. Да. Косата ти тук е... Те се уплътни. Разбирате ли, вие си тормозите косите. Нали не става въпрос да ти режем крак или ръка, става въпрос за 5 см коса, ще която видим. Ще го направим за по-добро. Която ще израсне после, ако да, искаш, но аз не мъжно. Да, ето това нещо не е нещо, което не ще ти събори, да? Къдрава коса. Къдрава коса, аз без не глан, знам какво матова. Може да направим. Тя си пуска косата. Да, пускам я и като се изправи, писам някъде, тук не знам какво може да се направи. Задължително това, което предлагаме, е да я гланцирате по някакъв начин. Ще гланцираме. Защото виж в момента изглежда сива и матова. Изглежда като прашна. Да, да точно като прашна. Като се едно бладисало нещо от татъка. Ако се занимаваш с красота, не можеш да ходиш с коса. Тази дължина никога. Това няма как да работиш. Никой няма да ти вземе за нищо така. Не функционира. Менка в момента е Латина Търнър. Между другото, искам ти кажа, че е така рошена ти е по-хубава, отколкото справя се. Да. Да, забележа. Това е много слаба и тук се допълва. Тясно личице и... И дори бретона е по-добър. Ако е светнеш малко, скитър няма да е добре. Е, без бретона, който да, брат ми, да. Ми беше стилист за малко и ми офъка бретона. Кичур, ако я правиш тънни и светли кичури... Е, тук, да и направим слънчеви. Да, Джей Ло, точно. Малко Джей Ло да направим. Да светнем кожичката. Абе. И да ме офъкате гола глава, съгласна съм, няма да цибра като другите. Браво, това е точно. Слъзи, какво правим с това шкавал на глава? Чух, че... Тя е точно... Така си неща за модел, не са за модел, не са за шоу. Хващаме го и дърпаме ряп. Дядо, веди ряп. Ма пък иначе е много готина. Ма да, ма тя се сипа на това мръсното. Това докато израсте до тази дължина, ще ми отдете... Чакайте да ви попитам. И ти. А без коса, какво ще кажеш? Да го махнем цялото това. Дига, да хора! Отгоре. Да. Помни колко по-нежна си. С едни красиви обици. И какво са правят? И ще после ще почне да ти расте равномерно, разбираш ли? Да, но не мога без коса. За мен е така да държаш като мъж. Благодаря ти. Не, съвсем сериозно. Ако си мъж, ще ставаш една прекрасна жена. Само не мили, ти трябва да ставаш б***а сила. Моля ти, не ми казвай, че плачеш за това нещо. Не, не. Не казвам, че трябва да говорим. Ни само ще говорим, няма ножици, няма... В крайна сметка ти ще вземеш решението. Въпреки, че лично аз ти казвам, че бих ти го махнала и ще видиш колко по-красива ще бъдеш. И после полека-полека ще ти започне да ти расте цялата коса и ще можеш да си правиш какви ли не прически. Няма, чакай, не дей сега. Не сме, нито сме с ножици тук, нито нищо. Обсъждаме. Да, да. Обсъждаме. Аз знам, че ми е хубаво. За мен това ти е единствения шанс. След като чух специалистите и аз забелязах, че прическите на момичетата имат нужда от подобрение. Едно леко издухване, едно леко филиране. Не ми беше право впечатление, но пък може би не съм ги гледал точно в косите. Особено звезди.
Разбрах и че вече спокойно можем да наричаме Пенка Пена Търнър, защото поне на фризура го докарва, особено сутрин. Това, което искрено ми изненада, е, че Франсин започна да реве още преди косъм да е паднал от главата й. Направо не ми се мисли какъв потоп ще стане, когато ножицата заиграе. Ще видим какво точно се случи с нея по-късно. А сега нека обърнем по-специално внимание на филиите на раздора, парцала на раздора и въобще всичко, за което миските се сетят на раздора. Гледайте! Часа и 38 минути. За някои от претендентките в двореца едва сега предстои първото ядене за деня. Също като секс-бомбата Звезделина, бившата фолк-певица Миглена и живялата в Измир Емел, Боряна също иска да направи сандвичи за себе си и за останалите от лагера на младите, но открива, че останал само половин хляб. Вие такива фили са направили пак цял хляб. Ние тук ще трябва да делим половин филия да ядем. Как ни ги срам тия хора? И са 5 човека. Да. Срам нямат направо. Кучето мръсне долу. Да се задавят долу. Това според мен с тези големи залци. Не според мен вече е най-но. Еми, абсолютно. Веднага и те позже да се правят. Те и сутринта си бяха направили. Като ни затвориха в спалнята. Като ни затвориха в спалнята, си бяха направили. Да. И вчера. И сега мрънка, че няма хляб. Никол хляб. Ние от вчера с това всичките един хляб едва ми стоя. Не си маха, всичките не искат да се ходят. Туркинята и простутката на вече. В следващия час Боряна не спря да оплаква безвъзвратно загубените филии. Съвсем естествено 31-годишната Миглена дочу коментарите и пожела обяснение. Значи някои хора изядоха два хляба. В смисъл нещо към нас ли имаш предвид? Да. Няма на хората, които правиха филии, технично се съобразиха, че правят по две такива филии и в същото време остава половин хляб в шкафа за всички други хора. Няма, ние сме го хвърлили. Не е приятно такива коментари, Бор. Не, хората, които го приготвят, може малко да се съобразят, като виждат, че остава половин хляб и още над 10 човека. Когато го приготвихме, имаше достатъчно хляб в шкафа. Остава се по-скучно. Не сме го хвърлили. Не си го ядем. Аз се признавам. Имам грях, изядох всичкия хляб. Грях. И обрах целия хладилник. Това до 3 часа да ставам. Си го криеш да сутия, нали? Да. И тук зад плочите. И ти като ми кажеш, че си яла много и като те погледна и просто... И в 3 часа викаш, не ми вярваш. Аз ти вярвала, много странно ми звучи като те погледна и като ми кажеш, че си яла целия. Не, вчера много ядох. Трохите от скандалните сандвичи още бяха по масата, когато от двата лагера в двореца намериха друга тема, за която да се захапят. Влизам вътре в банята и гледам стирката скъсана цялата. Викам как стирка на 2 седмици. Аз от 3 години имам една и съща стирка вкъщи, не е мръднала. Всеки ден чиста с нея, няма никакви проблеми. Тук за 2 седмици вече нова стирка с чупена тръжка, се чупа с гъска, скъсана гъб. Как че сте тези хора? Те са звалихли? Какво правят? Как го правят това? Нещо не мога да разбера. Не стига, че съм чистила ми... Кой щупил мопа? Не съм си го врагала в гъзата да го щупа. Ай, извиняй. Но каква е та силиконова долина? Ще ми прави, ще ми държи сметка. Нека да се успокои малко, да ходи там да и да тунингова някой да. Още малко. Не мога да мърда изобщо лицето. Да тунингова, да не ми говори тук. Да... За тунингова е така стата и да не мърда повече. Е така да изтеи сам. Е така, а да направи се. Това е все едно, не знам, с някаква дърта свекърва, където само дудне. Айде, стискай палец, Светка, и си ходи.
стискам на ръце, на крака, на всякакви палчика да имам, израсна ли някъде да ги стискам. Стиски фигъзи. Фигъзи си стискам всичко. Не съм очаквал финната Нанси да се изкаже така мъжки по адрес на Звезделина. Но думите бяха изречени и може би отразяват неето на голяма част от ниските. Не знам дали стискането на палци или на нещо друго е помогнало, но с нощи желанието на Нанси се сбъдна и Звезди си тръгна от шоуто. Какви емоции остави тя след себе си, ще ви покажем по-късно в предаването. И сами ще прецените дали мъката или радостта беше по-силна. Ще видите и миските с целия блясък на новите им прически. Обещавам ви, че в тази част, освен всичко друго, ще има и стилове от рода на Кремиковски вятър, гръмнал бойлер в тръстика и отмъщението на бръснаря. Не ни пропускайте! Живете, не бях бога ми! Има момичета, които мирише по-зле. По-зле от кравите и от ефикалите на кравите, разбира се. А дали ще му се случи втори път да бъде с толкова момичета в тракта да си? Аз съм родена да задълбрязвам кола. Здравейте отново, дами и господа! Това е Мис България 2013. Новината е, че сега най-красивото шоу в ефира ще стане още по-красиво. Цял екип от стилисти ще се погрижи за прическите на миските и ще ги направи като нови. Безспорно, косите са едно от най-важните неща за момичетата и затова, въпреки че промяната е положителна, някои бяха разочаровани и го изживяха едва ли не като края на света. Вижте! Менторът Джени Халканджиева е на гърба на тежката задача да отговаря за перфектната визия на претендентките. Тя и екип от доказани коафьори обсъдиха какви корекции ще са нужни при всяко момиче и сега е време за промяна. Оле, излизам по-голям. Супер е! Да, страхотно е. Харесва ми. Леле! Жива да не съм, а съм жива. Боже, боже, боже! Мама, като ме види, няма да ме позна. Ау! Звезделина, виж, в мен е конкуренцията кака. Аз ще ви разбия. Сега с новата си прическа просто. Естествено, боля. Харесва мицата. Ау, мерси, харесва ми, благодаря. Ох, като е нещо много. Трепери? Да. Мощото от той са не знам, какво прави. Харесва ми, мерси много.
пък. Те умия. Да, хреса ми, мако ми странно. Готина е много. Малко ме направи като Тина Търнър. Бягай далеч. Боже, колко съм зло. Да, не гледам. Хайде пак. Давай, гледаш. Оу! Ой! Супер готино. Това е яко. Българската шикия. Да. Това е готино. За Франсин идеята за промяна във визията се превърна в сериозна драма. Екзотичната танцорка не може да се примири с факта, че ще се раздели с косата си. Отдавна не съм се подстригвала, от 8 годишна, 10 не съм се подстригвала къса коса мъжка. Толкова къса. Много съм си преживявания като дете. Съжалявам. Които ме разстройват просто. Много съм, била съм къса подстригата като дете и непрекъсно ми казаха, че съм момченце и дали това. Дори като са ми виждали с рокли събици и са ми казвали хората, че приличам на момче. Много си яка. Много си яка, да. Приличам на момченце. Не, вярно. Не си свиква. Не си готи, не снимаш от деба, като те видяхме. Ние само като те видяхме, дошло се говорихме колко си яка. Аз казах, че направо толкова се възхитих. Още повече те обичам. Да. Отмихни и сега. Много си смела. Много си готина. Ние сега още като те видяхме от деве, само това обсъждаме колко да, си готина. Да, това ще го отдушеви. Екам сега още по-голяма конкуренция. Трябва да я пречукам. Сигурно ми писам да ми гледат как хрема, ама да отрежеш цялата коса на някой, няма как да не ти повлияе, нали се? Не мога да се възприемаме, човек. Аз знам, че няма да го отбереш първоначално, но много готин човек, не съжалявай. И това тук е идиотското. Не е идиотско. Не мога, аз само като пипник, като знам, че няма нищо отгоре. Само с перукото и изобщо няма да се махам, така ще се спори. Глупости, ми Влади. Глупости, толкова ти е хубаво. Една жена без коса не е жена, според мен. Не, не ми харесва на мен. Знаеш колко малко жени ще им ти от такива коси, защото имат женствени черти. Това може да не представиш на задна вече. Никой мъж няма да бъде в задни, да. Ще дърпат за бритона. Мъжете обичат жени с коси. Не с мъжки прически. Много малко мъже харесват жени с къси коса и мисля, че въпреки това не ми намалява шансовете, особено за да стигнем до финал или изобщо за короната. Знам какво представлявам. Може да си имам моите си негативи, но въпреки това смятам, че поне визуално изглеждам достатъчно добре, че да бъда мис България. Но косата ми още не мога да свикна с нея. Mm-hmm.
мисля, че Франсин загуби повече течности под формата на сълзи, отколкото коса. Наистина не разбирам защо плака толкова. Едва ли на някого би му хрумнало да я сравни с момче. Освен може би на ментора Евгений Минчев. Но пък от него това би звучало по-скоро като комплимент. Така че Франсин наистина няма за какво да се притеснява. Иначе определено си личи, че изолацията в двореца прави момичетата напрегнати. За да им помогнем обаче да се оттърсят от негативните емоции, ние направихме най-доброто за тях. Върнахме ги към природата и към животните. Вижте! Тази седмица задължителното групово излизане на претендентките от двореца беше в посока Горна Малина. В този район, в село Усоица, се намира най-голямата биоферма за конен и селски туризъм, където миските претърпяха близки срещи с истински животни. Не всички бяха адекватно подготвени за това, но една бъдеща мис си е мис и сред крави. Виждаем крави! Тук има нещо! Каже Ранчо! О, припросекто си. О, супер! Наши нелисите ти са яки, как? О, коне, хора, коне! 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 Има полица! Коне! Да, виждала съм в махалата много. Аз искам по-горе, аз искам черен или бялшка. Или ще ядем, аз ще чистим. Да, но бе. Аз ще чистя фикалито, но искам и да яздя някой яд жребец естествено. Чрез толкова ще подам да мисля. Ние сме с ромкови с ромкови. И се чудят какво са ни подготвили, защото ще съм супер нелепа. Последното място, на което бях очаквал да отидем точно днес, беше в Обор. Като влязохме при кравите, се оплаших малко, защото мирише много неприятно. Кравите миришеха на крави. Не е приятно. Шивете не бяха гогами, но те са огромни. Вижте ще ги дори! Вижте ще ги дори! Вижте на Дани, то сте Дани, как си отива. Които са с топчета, сега много шумиски. Познаех, че идвам да върша някаква работа. Нямаше да си обоя тези обувки със сигурност. Някои наистина влязоха с токчетата в прикравите. Сега като се върнат в дворете, трябва да си почистят токчетата от ефикалито. Момичета, стягате се, ще дойме, ще чистим ефикали. Не, ще чистим, ще чистим. Който е с токчета, ноу лимит. Не бих живяла с миризмата на Тор. Има момичета, които миришат по-зле, така че мога да го кажа. Разбира се, по-зле от кравите и от ефикалито на кравите, разбира се, бейби. Кравите миришат на крави, те миришат на батла. Много по-лоша миризмата тяхната. Сега, нека да изчистим боксер. Да не е ритъм? Не, няма. Беше супер яко на кравите. Да, като ги дихаме беше много страх. Малко мирисаха, обаче беше готино. Охте са сладки малките теленца с розови осленца! Днес изпълних една моя мечта. Роксана ми помогна. Много е яко! Много обичам конете. Страхотно е. Чувството е просто вау! Не може да се опише. Трябва да се живее. Много е хубаво.
усещането с толкова топло животно е невероятно и се почувствах много освободена от напрежението, което по един или друг начин се беше натрупало в мен. Така че се чувствам освободена. И винаги съм искала да се кача на кон. Изживяването е невероятно. Благодаря ти, че беше толкова миличко. Това беше най-хубавото преживяване от началото на престоя ми в къщата, най-вълнуващото. Обожавам коне, обожавам природа. Днес беше най-страхотният ден. Не. Трябваше още да го язда този жребец. Аз съм родена да, за да обрядвам коне. Това мляко уникално и мога само него да ям. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe. На трактор друг път не съм се возила. Това определено беше нещо, което не съм правила. Няма по-як трактор, който е возил толкова яки матки наведнъж и през това ни бяхме най-готвите. Да, надали ще му се случи втори път да вълз толкова момичета в трактора си. Прекарах си невероятно и въобще не съжалявам, че дойдох дори облечена така. Днешният ден ще запомня с това, че за първ път в живота си язих крава. Язих крава ли казах? Днешният ден за мен беше много ларш. Имаше фикали, имаше коне, имаше тор, имаше пикотча. Благодарим ти, огледалце! Мерси много! Благодаря ти, огледалце! Огледалце, благодарим ти за днешния ден! Ей, със сигурност се убедихме, че Звезди не пести похвалите за останалите момичета. Нейните думи за миските и кравите бяха основата на скандала, който видяхме снощи в живото ни предаване. Звезди обаче вече е в историята, защото вчера зрителите взеха своето решение и отпратиха към дома й. Звезди се превърна в падаща звезда и докато я гледахме как угасва, всички други си пожелаха те да спечелят. Това, което още не сте видели, е как нейното напускане беше прието в двореца. Ще ви го покажем след малко. И ако мога да използвам стилистиката на Пенка, гледката ще бъде ларш. Останете с нас. Добър вечер отново, дами и господа! Това е Мис България, шоуто, в което всяка участничка е победителка до доказване на противното. Вчера противното беше доказано за Звезди, която беше изгонена. С нейното напускане дворецът загуби голяма част от своите силиконови запаси. Нещо повече, когато Звезди си тръгна, силите между двата връждуващи лагера бяха преразпределени. Вижте как едните момичета се изпълниха с радост от победата и как другите изживяха загубата на своята лидерка. Във вторник зрителите на TV7 отрязаха главата на единия от лагерите в двореца, като изпратиха Звезделина вкъщи. След нейното напускане, най-близките й тъгуваха, докато другите ликуваха. Много се радвам. Най-малките останаха, двете най-малките останаха. Айде голяма прегръдка си, голяма прегръдка! Тя не трябваше да... Не трябваше Звезделина да излиза. Въобще не трябваше. Извините, ама от кога го чакаш? Въобще не съм вярвала, че мога да пролея сълза и да плача за човек, който познавам толкова кратко време.
Ако някой им беше казал, че ще плача за човек, който познавам от 2 или 3 седмици, сме вече тук, нямам идея. Свикваш по някакъв начин с този човек, с присъствието му, с разговорите, с абсолютно всичко. Сега вече ще пушим в банята, ще се слагаме гащите в банята, ще правим всичко вече, за да ли не я няма. Браво, не е агресирала. Много се гордея, това са най-хубавите елиминации в момента. Просто ми стана много гадно като чух, защото знам колко много момичета не заслужава да са на това място. Да. Аз още даже не вярвам. Те ще я скрият в дупката. Няма бебе вече дупка. Няма за кога да има дупка. Знаете ли това какво значи? Ламен гречовек, добре ти каза. Значи, хората имат вкус. Тук печели всеки, който остане по-назаден план и... Всеки, който се скрие. А защо не? Всеки, който се скрие. Защо не гледат наистина хората, които не заслужават да са тук? Вижте какво ще ви кажа. Първото, което е... Това, че си викахте, не може да бъде, не може да е неизгодна. Аз съм го казвам. Тя не е безсмъртна. Ага. Тя какво? Не е безсмъртна. Да говорим колко лошо качество показва. Хората преценяват кои хора са готини, естествени, позитивни, добри, имат хубав фейс, естествени. Иначе ме добре, че точно това също сте изненадали. Аз си знаех, знаех. Защото се оглубят решим и е така бях. Аз съм това да поговорим. И аз почвам от сега нататък, съм конска паци. Не ме интересува. Ете, кроските ще идат на финал, да. Тия скритите лимонки. На мен не искам да се тромози, да се тромози. Да, хепи дни, готини дни, възбиката съм красива. Нарпана, не подпухнала, да не ме си коментират какво правя класа, пък класа, няма класа, къпа, когато ми е гащите. Да, да. Еми, правете каквото искате, не ме интересува. И е тия... Ще се напушне. Тия където са... Цялостия парцал. Всички парцали ще идат на финала, човек. Не знам. Всичките. Не знам. Има хора, които просто не са за тука въобще, камо ли за финала. Да, ясно. Господа, не знам какво точно е бъдещето на Миглена Емел и Пенка Вдореца, но и без да съм врачка мога да кажа, че не го виждам в розово. Дали обаче това, че в момента те са малцинство, ще ги направи по-слаби, ще разберем със сигурност в следващите епизоди на Мис България 2013. Подгответе се за невиждани неща, защото след изгонването на звезди ще има бикини навсякъде из двореца. Утре вечер ви очакваме пред екраните точно в 23.15, веднага след края на матча Щутгарт-Ботев-Пловдив. Сега останете с програмата на ТВ7. Нека красотата бъде с вас, докато гледате първи епизод на американския сериал Rockefeller Plaza 30, в който Алек Болдуин се доказа като актьор. Там ще се види и как се върти телевизия от ранга на ТВ7. Чао!